Долината на тракийските владетели и градът на розите Казанлък за първи път бяха любезен домакин на фестивал на виното Розе. Деликатната връзка между розата и виното си дадоха среща по време на празникът на розата в Казанлък. Уханието на роза Дамасцена прославила Казанлък и дала името на розовата долина и вкусът на виното, който е неизменна част от вярванията на траките, разкрити при изключителното културно и археологическо наследство в долината на тракийските царе, си подадоха ръка, съчетавайки в едно розопроизводителните и винарските практики като две ценни и древни умения, съхранени от народа ни през вековете. Уникалното розово масло прославя аромата, а елегантното розово вино демонстрира вкусът на земята ни, разказва главният организатор на събитието Анна Дондакова. Идеята ни беше да съчетаеме две древни земеделски практики, като розопроизводството и винопроизводството, които са отличителни за страната ни и всъщност бих казала, те се превръщат в визитната картичка на България – виното и розите. И къде би могла да стане тази среща най-добре, ако не в долината на тракийските царе? Ние сме наследници на древната тракийска култура. Народът създал такива съкровища и съдове за вино. А траките са хората, които са разпространили виното не само на Балканите, а и в цяла Европа. Розето като тип вино, това са розови тихи вина, произведени по технология на бяло вино от червени сортове, събира в себе си идеята по начина, по който се добива ценното розово масло от розата. И много лесно се асоциира розето с самия розов цвят. И мислим, че Казанлък би трябвало да бъде домакин на такъв конкурс за розе. Символичната среща на розите и виното се проведе в залите на историческият музей в Казанлък и художествената галерия в града, където се съхраняват съкровищата на древните траки и шедьоврите на художественото наследство Долината на розите. Основната част от фестивала на виното бе и провеждането на конкурс за розе. В него се включиха 16 изби от България. За трите уникални награди, реплики на тракийски съдове за вино, се бориха 24 български розета, взети от търговската мрежа. Те бяха оценявани от жури с председател Стефка Свещарова и членове Юлия Костадинова, Яна Петкова, Любомир Стоянов и представителят на Старозагорския клуб на винолюбителите доктор Бошкалова. За виното розе. То представлява леко и слабо таниново вино, произведено от червени сортове, но по технологията за получаване на бяло вино. Това означава, че ферментира само гроздовата мъст, а не цялата гроздова каша. След отделянето на зърната от чепките, мъста се оставят да престои с ципите в зависимост от сорта и степента на зрялост между 2 и 6 часа. Следва пресоване за отделяне на мъста от ципите и ферментация. Колкото по-интензивно се пресова и колкото по-продължително е настрояването, толкова по-тъмен е цветът на виното, а чрез избистряне му се придава и кристален блясък. Цветът на съвременните розета, както показва и наименованието им, е розов, вариращ от бледите, едва забелязващи се нюанси на цвета до интензивен, тъмен, близък до светло-червения цвят. В най-добрия случай розето обединява в себе си плодовитостта на бялото вино и плътността на червеното. За розето и виненият фестивал, за виното в България, за традициите и перспективите
Разговаряхме с Любомир Стоянов, сомелиер на България за 2007 година, виненият журналист Юлия Костадинова и председателят на журито в Казанлък Стефка Свещарова, която е член на Българската асоциация на сомелиерите и винооценителите. Това е една страхотна идея. Мисля, че много така има символиката между розата, която е символ на този град, и розето. Трябва да се използва. И мисля, че градът трябва да капитализира върху това нещо. И двете неща, розе и роза, трябва да вървят ръка за край за бъдеще. Така мисля. Философията на виното, тя е свързана много изконно с нашата цивилизация, християнска цивилизация. Тя е на масата на християните, още от тяхното тук на траките, както се казва, както вие споменахте още от много дълго време. И просто хората го възприемат не като нещо, което се пие, по-скоро като хранителен продукт, едва ли не. Нещо, което върви с храна. Защото с вино хората не се напиват. Те консумират вино, когато се хранят. И като част от трапезата по-скоро. Какво трябва да знаем за виното розе, когато го употребяваме, или въобще културата на виното розе? Че виното розе, по принцип, е винаги свързано с малко по-лежерно отношение към живота, с почивка, с пикник, с това, че може да бъде партньор на доста видове храна, както и на месо, на барбекю, примерно, така и на риба. Това е много рядко за вината, така и на салати, и просто вино, което ни дава на нас едно приятно усещане за хубаво прекарване на времето. И много важно при розето да има свежест, да има така приятна свежест, киселеност и такива хубави плодови аромати. Виното и древните траки са дълбоко свързани. Малко известен факт е, че България прави вино 3000 години преди Христа, което е горе-долу с повече от 1000 години преди Бордо. Т.е. ние сме много по-стара винопроизводителна страна. За съжаление, мрачните векове, особено около турското робство, прекъсват тая традиция. Нещата се възобновяват, но те фактически се възобновяват така с пълна сила, сравнително отскоро. Тоест, въпреки че ние имаме изключително богата винена история, за която свидетелстват и много съдове, тук намерени, особено около Казанлък, знаете по-добре от мен, вероятно, за съжаление, всъщност ние започваме да градим новата българска винена история сега. Но не ни трябва легенда, не ни трябва история, за да пиеме хубаво вино. Аз смятам, че това е божествена напитка в истинския смисъл на думата и всеки българин трябва да подкрепи родното производство. Предполагам, че отразявате или участвате в доста така винени фестивали. Какво е нужно на един винен фестивал да се утвърди? Освен наистина огромното желание, между другото. Ние го правим за първи път, но идеята е то да се превърне в традиционен. Вашата идея е страхотна и аз с много голяма охота дойдох тук, защото няма пряка връзка чисто механична между розата и розето, т.е. розето не се прави от рози, това трябва да е ясно, то се прави от грозде, както всяко друго вино, но това е много хубава аналогия, защото както хубавото българско вино е повод да се гордееме, така и българската роза очевидно е един от най-големите ни поводи за гордост. И такива едни закачки, като този фестивал, като много други, които могат да се организират по различни поводи в различни части на страната, всъщност ще повдигнат винената култура и най-накрая ще ни направят това, което заслужаваме, да бъдем една интелигентна нация. Аз приветствам това начинание, което е чудесно. Има много български винарни, които произвеждат хубави вина. И дано да има все повече желаещи да се организират и да участват в такива фестивали. Било то на розата, на розето, на червеното вино, на бялото вино. Трябва да има фестивали и трябва българското вино да стане популярно сред българите. Защото напоследък много българи предпочитат чужди вина. Това не е много в положителна посока на потреблението на българското вино. Така че, имайки предвид това, аз много се радвам, че бях поканена в тази комисия и се събрахме така интересен екип, който оценява по достоинствата виното. Лично аз бях изненадана от победителя, но това е винаги елемент на изненадата, винаги присъства в такъв род мероприятия или, как да кажа, конкурси.
просто още веднъж много се радвам, че има такива, да кажа, нали, своята радост, че участвам в такъв вид конкурс. Може би ще има така разочарование сред някои производители, които не са били достойно оценени, но това е елемента на конкурса. Конкурсното начало винаги има победител, има и такива, които трябва да се стремят към награда за напред. А виното е изключително тясно свързано и с долината на розите и тракийските владетели. Преди хиляди години точно по тези земи виното е възприемано буквално като религия. Край Казанлък са открити десетки археологически артефакти, доказателство на това, че с виното са извършвани култови ритуали в чест на бога на виното Дионис. В основата на този култ стоели виното, огънят и лозата. Тази тясна връзка не бе забравена и по време на конкурса за виното розе в Казанлък. В краят на 60-те и началото на 70-те години розетата стават хит в Западна Европа и Америка и биват възприемани като отделна категория вина. В България виното розе тепърва става все по-популярно. Страната ни обаче, според сомелиерите, тепърва трябва да възражда винената култура и традицията и стила при консумация на божествената напитка. Определено през комунизма нашето общество така живееше в един собствен свят, изолиран от останалия свят, и си мислихме, че сме много велики, много добри. Но сега, когато сме изложени вече на конкуренция от вина от Франция, от Италия, от Чили, от Аржентина, нали, от Испания, и вече разбираме колко те са добри, колко са се развили те. И мога да кажа, че българското вино в момента, последните 10 години, живее истински ренесанс. Много сме добри в червените вина. Все още няма българско велико вино, което да помете всичко по пътя си, но това ще стане сигурно след 5, 6, 10 години, 20 максимум. Това ще се случи. С белите вина въпросът е малко по-различен. Там концепцията е малко объркана. Бели вина се правят на юг и мисля, че силно се свежа с минералност. Трябва да се правят на север, за мен лично, където има подходящ климат за тях и където е малко по-хладно и ще бъдат по-свежи и по-комплексни. Това е разликата за белите вина. А розета някъде по средата, може би. Добре, тук е един въпрос, понеже се върнахме с дъх на социализъм малко за такива въпроси. Българин е свикнал, все пак и може би продължава да си прави вино от отличните лозя, басми и така нататък. Възможно ли да се направи в такива условия добро вино, качествено вино, или трябва да се обърне наистина към големите винопроизводители? Аз мисля, че е абсолютно възможно да се направи вино в малкия производител от частния, и то много по-добро от много винопроизводители. Но на малкия производител, домашния, му трябват знания. Малко повече, отколкото имате сега. Защото си има технология, която трябва да се следва. И ако тази технология, нали, научат и се възприеме добре от малкия производител, от частния, мисля, че след като той знае, че го прави за себе си и за приятелите си, би го направил много по-добре, отколкото много изби, които го правят с търговска цел. За съжаление, все още на нашия пазар, честно казано, потреблението на концентрати и на бира през летните месеци е много по-голямо, отколкото на вино, което нас не ни прави винена страна. Ние произвеждаме доста вино, някога сме били сред челната тройка, сега не е така. При наличието на конкуренти като Австралия, Чили, Аржентина и огромни винопроизводителни държави. Сега вече България е много по-назад в класацията на производителките и още по-назад в класацията на потреблението на глава от населението. За съжаление, много голяма част от нашите вина се изнасят, а те са прекрасни. Ние имаме нужда от реклама навън. Винаги, когато, поне напоследък, и заради кризата, пък и заради българския менталитет, когато стане дума за вино, за качествени напитки, веднага се задава въпросът, свързан с цената. Цената ли определя качеството на виното и така, каква е препоръката, може би, при избор на вино, когато искаш наистина да се насладиш на тази напитка, когато го поръчваш, купуваш, избираш най-вече? В много голяма степен цената определя качеството, както във всяка друга стока. Знаете, че дори кола да избирате или най-обикновени панталони, цената ще ви говори достатъчно. Не винаги скъпото вино е най-доброто,
но обикновено по-скъпото вино е по-добро от по-евтиното. И тук започваме с уговорката, че ако потребявате наливно вино, се придържите към установените опаковки като Bag-in Box, които в никакъв случай не съдържат само химия, вода и оцветители, както е разпространеното мнение сред голяма част от българското население. Има много коректни вина за едни доста прилични пари. И все пак така под 4 лева за литър не виждам как може да стане вино. За мен малко се спекулира с аурата на лукс, която обвива виното. Вино може да пие всеки. Изисква се, разбира се, че се изисква както за всяко нещо предварителна подготовка, но абсолютно всеки човек с нормална сетивност може да се зарадва на виното и да го усети не по-лошо, отколкото един трениран дегустатор. Важното е да си придържате към простото правило: харесва ми, не ми харесва. Вкусно ми е, не е вкусно. В край на краищата така оценяваме и сирене, ако щете, и ракия, и бира, и каквото и да било от другите продукти, които потребяваме. Моя съвет е винаги да давате шанс на една бутилка вино, защото тя е жив организъм и развива се в тази бутилка и много зависи от момента, в който ще я отворите, ще я споделите с някой, защото вино не пие човек сам, обикновено има нужда от компания, от споделен момент. Тоест, ако днес нямате добро настроение и виното не ви хареса или пък прекалено много ви хареса, да се оставите така за малко, една чаша за другия ден, за да може пак да му се насладите. Емоцията е много важна в дегустацията на вино. Че можеш да различиш много нюанси, характери и така нататък. Нали? Всички ти аромати на череши, на ягоди, на кожа, на тютюн, но всичко е свързано с емоцията на самия човек, който оценява. Ако има лош ден, може да пореже виното, образно казано. Ако има пък хубав ден, може да му даде шанс за напред. Но винаги е много важно нагласата на човек за дегустация. Почти 5 часа жури от едни от най-добрите сомелиери на България направи дегустацията на вината розе, които участваха в конкурса. Детайлите в този избор са изключително важни, като започват от бутилка, етикет и, разбира се, качеството на виното. Това, което правим ние тук, всички сме колеги от бранша, се опитаме да оценим качеството на всяко отделно вино, като има няколко параметри, по които се оценява. Първия е цвета на виното, трябва да е бистър, оценява също гъстотата му, вискозитета, алкохолния процент на виното. След това оценяваме аромата. Най-важната оценка всъщност е от аромата и на какво мирише, дали е чист вкуса, на какъв плод има аромат, ако е на плодове, може да е на цветя, може да е на някаква подправка, най-различни аромати имат вината. И след това оценяваме вкуса. Дали е леко тялото, дали е приятно, дали е пивко, дали е кисело, дали е силно, дали е плътно, дали е мощно. След това правим едно заключение генерално и събираме всички тия параметри и даваме точки. Днеска използвахме системата на Робърт Паркър, която се смята за една от най-престижните в света, до 100 точки. И просто степенувахме нещата, като от 70 точки до 75 е добро вино, от 70 надолу вече вино, което не става за пиене, от 75 до 80 е така вино, което е от добро към много добро, от 80 до 85 е много добро вино, от 85 до 90 е отлично вино, от 90 до 95 е вино с изключително качество и от 95 до 100 вече е вино, което се среща много рядко и което е нещо наистина така върха на постижението в индустрията. В интерес на истината изобщо не съм учудена от класацията. Разбира се, това е комисия от 5 човека, т.е. всеки от нас има своите предпочитания, има вина, за които даже съжалявам, че не са сред призьорите, които много повече, не много повече, но заслужават със сигурност, но като цяло класацията е обективна, всеки може да види резултатите, което я прави достатъчно прозрачна и ясна. И в края на краищата ние избрахме новото лице на българското розе. Това са розета, които най-много се доближават до класиката от Южна Франция, от Прованс. Това са розета с много добър баланс и хармония на свежест, на тяло и на аромати. Това е най-важното в едно вино. Колко време е нужно да се научиш да отделяш тези аромати, да ги познаваш, да ги усещаш? Всичко е въпрос на практика, на пиене, дегустация. Тоест, аз се занимавам с тази дегустации на вино близо вече 12-13 години.
Работила съм като сомелиер извън България и непрестанно дегустирам. Това е смисъла на тази професия. Трябва да усещаш новите тенденции, новите аромати, дори ако щете в едно вино. Кой е за вас най-екзотичният аромат, който усетихте по време на първия фестивал на розето в Казанлък? Имаше една много интересна пикантност в някои от розетата, която е по-характерна за червените вина, отколкото за розе, но все пак розе се прави от червено грозде, така че тази пикантност беше много деликатна и интересна. Колко важни са всички характеристики по време на това оценяване от бутилка, етикети, докато отпиеш? Отгледате ли тези неща и при самото оценяване? Да, самата търговския вид на виното е много важен. Тоест започваме с етикета. Етикета привлича клиента. Ако етикета не е добър, няма как да посегнете към това вино. То може да е божествено вътре, но външният вид е много важен. След това вече цвета, аромата и вкуса и като цяло завършения вид на продукта. Верна ли е наистина тази уговорка, че колкото е по-старо виното, то е по-качествено? И кое не е старото вино, което вие сте опитвали и дегустирали? В момента тенденцията е да се пият млади вина. Може би това е хубаво, защото по този начин производителите на вино успяват по-бързо да реализират продукта си. Докато преди 10 години се е говорило, че трябва да се пият по-отлежали вина на 4-5 години, сега е нормално и така доста по-вълнуващо да пием млади вина. Най-старото вино, което съм пила е реколта 1964 година, Шато Петрус. Един път съм го пила, не знам дали ще успея втори път. Основната цел на сомелиерите, пристигнали в Казанлък, бе да определят най-добрите вина розе. Изборът бе труден и оспорван, но в крайна сметка никой не бе очаквал обратното. По време на официалната церемония, която се състоява в залите на музей Искра, станаха ясни и призьорите от първия конкурс на виното розе в Казанлък. Журито с председател Стефка Свещарова и членовете Юлия Костадинова, Яна Петкова, Любомир Стоянов определиха първото място и наградата – реплика на Златен килик за Ленуер Бланш 2010 година на Катържи.